Добро утро, аз съм Мишо и днес съм в красивия Пловдив. Един град, който сравнително малко познавам, но харесвам и обичам да посещавам. И понеже събота и неделя бях в Пазарджик, където бях при съученици, приятели и роднини, ми зададаха много интересен въпрос. Един мой много близък роднина и приятел ме попита, говорейки за Амазон, нали споменахме за продажбите в Амазон, и той каза: добре, това ли е нещото, което в момента е най-интересно, най-актуално? Той както го каза, това ли е място, където се правят най-много пари? И това, което му казах, е нещо, което съм открил, осъзнал през последните близо 2 години. Единственото нещо, или най-актуалното нещо, което винаги носи пари, винаги ще носи пари, е това да създадеш някаква аудитория, да разбереш какво иска тази аудитория, да й предложиш, да й продадеш това, което аудиторията си е поискала, и да получиш, да се възползваш от печалбите. Това нали звучи много така абстрактно, затова сега ще се опитам да го сложа в пример. Да поставя в пример. Понеже той е лекар, казвам, аудиторията е всички хора, които са болни. Или всички хора, които са болни в Пазарджик. Или всички хора, които се интересуват от Амазон. Това са хората, това е аудиторията. И това, което просто е какво започваш да правиш за тях. Примерно, създаваш поликлиника. След като създадеш поликлиника, човек идва при теб, защото е болен и си направил поликлиника. Ти като доктор правиш консултация на този човек. И той ти плаща за консултацията. Това е добавена стойност. След това, след като човек е минал преглед, най-често следва написване на рецепта. Рецепта се отива, се купуват медикаменти, хапчета. Това е физически продукт. И в крайна резултат, ако човек има нужда, му се правят някакви изследвания. Това е още добавена стойност. И в крайна сметка резултатът е, че човека се чувства по-добре от това, че е посетил лекар. Щастлив е, здравето му е по-добро. Лекарят се чувства по-добре, защото е помогнал на един човек, защото е спечелил пари за консултация. Аптекарят се чувства по-добре, защото е продал медикаменти. Фармацевтичната компания също е изкарала свои пари и така нататък, така нататък. Това нещо може да го приложим във всичко. В Амазон създаваме продукт, примера, който съм ползвал в предишните ми видеа, за клъвче за iPhone. Там аудиторията са хора, които имат iPhone и се притесняват за своя iPhone. И предлагам им на тях клъвче за iPhone, което да им помогне да се предпазят своя iPhone, да са по-щастливи, по-доволни, да използват по-лесно своя iPhone. И така ние получаваме пари, те получават клъвче и всички са щастливи. И това нещо сравнително лесно може да бъде приложено за всичко. Използвайки същата тематика, говорих за братовчет ми, защото той се интересува от стрелба, той е професионален стрелец, работи в системата на МВР и ходи по състезания за стрелба и така нататък. И това е нещо, което него го интересува. Му казва, предложих му вариант, в който той да се създаде аудитория, която си. И тук, що ми звънна на телефона и малко ми прекъсна за снимането на видеото, но това са рисковете на живото предаване. И това, което просто исках да кажа за финал, че това нещо със създаването на аудиторията и предлагането и на нещо, което интересува, може да бъде приложено във всяка ситуация, в почти всичко. И надявам се това да е било полезно. Ако ми оставиш един коментар и кажеш какво ти е харесало и какво не ти е харесало, ще бъда много щастлив и ще продължа да правя такива неща. Благодаря, чао за сега!